Само това, тя е голяма планина и опасна планина и е точно толкова опасна, да хората много несериозно подходят. А твоето персонално мнение е, че всички дирекции, директорати, агенции и така нататък трябва да са под една обща шапка или трябва да си продължава както сега? Защото аз оставам с впечатление, че дори в момента липсва координация между всички тия звена. Тоест, вие всичките работите за промотирането на Витоша, за опазването на Витоша и някакъв път липсва координация. Тоест, на практика може ли да се каже, че вие имате срещи регулярни в годината, пет пъти да се събирате, да дискутирате проблемите и да се решава така? А тук вече много не смея да се изказва, защото може да има, но аз не съм в течение на всички срещи, които примерно директора провежда с нея. В смисъл, че директора може да се комуникира на какво ниво, нали нас да не ни замеса обикновените експерти. Възможно е, но аз лично не отличавам. Моят контакт с другите експерти, за който за мен си е ценен, е когато примерно има обучение за връзка с тая национална система за мониторинг, която ви споменах. Тогава ни събират и изпълнителната агенция по околна среда, която е отговорна за този мониторинг. Тя събира и РИОСите на едно място, регионалните инспекции и националните паркове и правените паркове, експертите, които извършват този мониторинг. И тогава малко или много се виждаме с нашите колеги и обсъждаме всеки какво има на територията на парка, какви проблеми и така нататък. И някакси тогава имам обмен на информация на ниво мой принос за мене си, на ниво експерт, да речем, растителност или под експерт фауна. Някой ден ти може да бъдеш директор. Да, не директор, всъщност, че той комуникира на други нива вече, които си, това си е важно. Но така официално да имаме някакво, да примерно веднъж годината се знае да събереме РИОС София или горските на кръгла маса или нещо такова, аз лично не съм чувала да има. И така, но горските примерно се съобразяват с нас. Знаете, тук за гората, примерно като сечи, като въобще като гората, като... Да, си отговарят горските стопанства. Да. Те си... В принцип те гледат, би трябвало те да гледат за нарушения, за разкоите сечи. Те имат право да пишат такове. В това отношение са с повече права от нас. В смисъл, те имат право да преследват някакви закона нарушители. Аз сега чух последното, което ме изуми, че ние изобщо се опитват да махнат правото на дирекцията да имат право да пишат такова, нали, за някакви нарушения, като констатират на територията на парка. Което тотално мисля, че ни вържи ръцете, не че до сега много пишем актове, защото не смеем много да не вземат изпаднат след приближаване. Имаме проблеми с хората с АТВ-то, сигурно и вие може би сте ги засичали. Там се създава конфликт между пешеходци. Първо, че веднъж и здрава тероризират пътеките, защото те и в кал, и в всяко време карат. А стои това, те ще ви изгазват децата, аз не смея да ходя по алеите. Но, примерно, аз ако ти да му кажа, ей ти, нали нямаш право, също си какъв отговор. Един колега получил отговора, там на семейност ти здрава, тук всичко е мое, какво ще ми кажеш ти на мене? С менталитета на хората да трудно се пребори. Те са... Това е някаква мода сред, според мен, така по-богати хора. Тук кварталите, Железница, Бистрица. Те си ходят като на комуни, си са заедно. Имат един водач, който ги командва и заедно. Да и се направи нещо, след като така или иначе не може да ги изгоните. Ами да, знам, че колегата... Който само там да си карат и да не минават. Да, идеята да се направи поне някакво такова на нещо, нали, да има маршрут само с дяка. Има една техника, молото. Да, да. Малки партизански бригади по дървета. Всъщност, в България се свикнали, че какво като има закони. И то там трябва да се почне, че първо хората в България трябва да се научат, че законите са за това да се спазват и правилата. И после на нашия е много по-лесно. Те хората по принцип се свикнали, аз за какво да се съобразявам, то никой не се съобразява. Аз защо да пази, никой не пази. Нали, така всеки изхожда от стадното чувство. Ти имаш ли наница? Еми на ваше разчитаме да... Не знам какви специалности, чух, че има и социолози. Ще излиза едната е магистърска програма, екологичен менеджмент. За пръв път се прави такава. Това са хора, които предполагам, ще имат някакви интердисциплинарни познания и ще могат да управляват процеси и системи, свързани с околната среда. Защото